Здравейте, приятели! В днешният клип ще ви покажа една доста проста тренировка, но много пък натоварваща. Както видяхте от заглавието, ще направим крака. Съответно, ще направим само няколко прости упражнения, но ще ги направим по такъв начин, по който краката ще пръскат. Основното нещо, което ще използвам за тази тренировка е клек, римска тяга и прасец по вдигане съответно на тялото. Ще ви бъда адски благодарен, ако ми ударите по един лайк на клипа, ако се абонирате за канала и дори може да натиснете камбанката всеки път да ви излиза известие, когато кача ново видео. А това се случва на всеки няколко дни. Може да ме последвате и в Instagram и TikTok и съответно Facebook, защото там качвам в реално време интересни кратки видеа и съветчета. Време е да започнем с самата тренировка. Както виждате, тренировката е на лостове, но на тези лостове има дъмбели, съответно лост и така нататък. Така че е доста подходящо да се тренира абсолютно всички мускулни групи. Понеже днес бях твърдо решен да снимам моята тренировка за крака и исках да снимам въпреки всичко останало. Както виждате, оставих камерата на една страна и започнах да снимам, въпреки че имаше и хора. Но в крайна сметка, не трябва да притеснявам и другите трениращи. По този начин, когато съм сложил камерата в страни и правя своята тренировка, може да видите как изпълнявам своите упражнения, съответно с какъв интензитет ги правя, по колко бройки и реално колко ми е почивката. Това го правя с цел всички онези, които ги тренирам, да поглеждат колко почивка и как ги правя нещата, защото повечето, както знаете, особено ако боравят с телефони в залата или на лостове, отделят адски много време за телефон и така нататък. По този начин се увеличава адски много почивката, а когато се увеличава тази почивка адски много, съответно може мускул да изтине, има и доста негативни последици от това нещо. Все пак може да правите и голяма почивка, но в зависимост от това какво тренирате, каква цел искате да постигнете, съответно да покачвате мускулна маса, да сваляте тегло или така нататък. Ако примерно тренирате трибойски и искате да правите големи постижения, естествено ще направите и големи почивки. В случая днешната тренировка искам да напомпя адски много краката за малък период от време и съответно с такива простички упражнения като клек, римска тяга и повдигане за прасец. Може да видите на самото видео как лоста е 1 кг. Аз за да увелича неговата тежест съм сложил 2 автомобилни гуми и понеже искам да увелича още самата тежест, съм сложил няколко павета от едната и от другата страна. По този начин лостът става около 100 кг. Тук голямо внимание трябва да обърнем на самият клек и като цяло на самата стойка. Краката трябва да бъдат на ширината на раменете, дори както виждате в момента, краката са ми една идея по-тясно, за да мога да натоваря повече вътрешната част на бедрата. Задължително клекът трябва да бъде додолу, такива половинки, четвъртинки и така нататък не е нужно, защото те доста повече натоварват коленете. Движението трябва да се изпълнява от крайна горна точка до крайна долна точка и обратно, без заклащания и други тем подобни неща. Веднага след като направя клек, продължавам с римска тяга без да почивам. Съответно едно упражнение за клек и едно упражнение за римска тяга. Това ми е един кръг. По този начин правя 20 кръга с, ще видите, почивка между 30 секунди и 1 минута. Почивката може да бъде по-дълга или по-къса в съответствие как вие се възстановявате. С всяка изминала тренировка ще виждате как се възстановявате по-бързо между сериите и ще може да определяте кога сте отпочинали и кога не. Когато леко се забави пулса и дишането се забави, тогава може да преминем към следващата серия отново. По този начин, когато се прави тази кръгова тренировка, много добре могат да се напомпят мускулите, защото след
клек, веднага пристъпвам към римска тяга. И реално предното бедро се почува докато правя римска тяга и след това му давам още между 30 секунди и 1 минута почивка. Така за много малък интервал от време доста добре се напомпват мускулите и съответно разнообразявате вашия тренировъчен сплит. На всеки 3-4 тренировки може да разнообразявате по този начин, като правите и кръгова тренировка. Така ще тренирате издръжливостта на вашите мускули, а и ще разнообразявате като цяло вашата тренировка. Но не трябва да забравяме, че трябва да правим и по-концентрирани упражнения за мускулите. Тоест да наблегнем примерно само на клек, да наблегнем примерно само на задно бедро и така нататък с различни упражнения само за предно бедро, различни упражнения само за задно бедро, различни упражнения за прасец, гърди, гръб и така нататък, за да може мускулите да растат по този начин. Може да видите вече на клипа, пулсът ми се е забавил, дишането ми се е забавило и мога да пристъпвам към следващата серия. Повторенията тук са между 8 и 10. Това е бройка специално за мен, защото виждам по този начин, че съм окей и съответно се оставям един капацитет от порядъка на 10%. Казвам примерно, ако с 100 кг мога да клекна 12 пъти, аз в случая клякам в случая 10. Или примерно ако мога да клекна 15 пъти, в случая клякам между 13 и 14 пъти. Винаги си оставям един толеранс около 10 на 15%, за да може да имам сила в следващата серия. Защото както виждате, по този начин ще направя 20 серии. Когато правите тези 20 серии, трябва да планувате абсолютно всяко повторение за напред. Сега доста хора ще кажат, защо освен клек не правиш напади или някакво друго упражнение. Това нещо се прави с цел да се шокира мускула. Не е нужно винаги тренировката да бъде по абсолютно идентичен план, както винаги, т.е. да почваме примерно с клек или да почваме примерно с екстензии или да почваме с прасец. Важно е да има някакво различно нещо в нашата тренировка, за да може самият мускул да се шокира. Знам, че доста хора подкрепят теорията да правим всеки път едно и също нещо и да надграждаме с килограмите, но повярвайте ми, след толкова много тренировки и след толкова много години тежести, идва един момент, в който няма как да се достигне повече, примерно от 120-130 кг чисто да се тренира и вече трябва да пристъпваме към някакъв нов модел на тренировки и съответно да разнообразяваме тренировъчния сплит. А ако сте начинаещи или средно напреднали атлети, може да правите всеки път едни и същи упражнения и да прогресират. Ако примерно правите клек с 80, може следващия път да направите същите бройки с 85. Последващия път да направите примерно с 90, с 95 и така нататък. Но винаги ще дойде един момент, в който няма да може да качвате повече килограми. И тогава идва момента, в който трябва да разнообразявате вашата тренировка, за да може мускулните влакна да се шокират и съответно мускулните влакна да се накъсват. По този начин, с тези хитри методики, ще успеете да разнообразите вашите тренировки и да накарате мускулите да работят. Тук малко стана смешно, защото имаше хора на площадката, които не знаят какво правят там, но няма значение. Въпросът е, че се мъчат да спортуват или поне, че са сред хората. Може да ми пишете в коментарите какво мислите за толкова много серии клек и какво мислите като цяло за тези тренировки. Дали ви харесват или не и съответно вие дали правите такъв тип тренировки. Тук, както видяхте на клипа, направих последната серия клек с малко по-малко килограми, защото вече ми стана доста тежичко и реално махнах няколко павета от самия лост и вече продължавам с римската тяга, отново последна серия. И след римската тяга почивам малко и преминавам към прасеца. Отново за прасец ще го направя на супер серии, обаче ще направя не повече от 5-6 серии. Вие, ако имате сила, може да направите и 10-15 серии дори, но в случая аз, когато правях с този лост,
и съответно когато правя и без лоста, доста се натоварих, затова направих само 5 серии. Дори когато правя прасец, една идея не се изморявам толкова много, затова почивката между сериите за прасец е адски малка. Но не забравяйте, че прасецът е мускул, който го тренираме постоянно в нашето ежедневие, когато вървим, когато изкачваме стълби и така нататък. И за да имаме прогрес с него, трябва да направим доста по-различни упражнения, съответно с тежест, без тежест и много важно е, когато правим прасец, да го правим на някакво стъпало, за да може да разтегнем прасеца до максимално горна и до максимална долна точка. Може да погледнете в канала, имам още няколко клипа специално за крака и прасец, така че може да ги погледнете, за да може да ви стане доста по-ясно. Тази тренировка е подходяща както за средно напреднали, така и за напреднали. Може да я направите, когато ви се пада ден за крака и след това може да дадете вашите отзиви от тази тренировка, дали имате мускулна треска, как се чувствате и дали имате прогрес. Ще ви издам аз как се чувствах след тази тренировка. На следващия ден съвсем леко имах мускулна треска, както подобаващо за мен. Но на последващия ден имах адски голяма мускулна треска, което беше доста очудващо за мен. Защото моите мускули са свикнали на различни натоварвания и упражнения и много рядко имам мускулна треска. Мускулната треска показва, че мускула се е шокирал и реално сте правили нещо доста по-различно и реално мускулът е работил по по-различен начин. Нещо друго, което не съм го снимал в този клип, е, че след тази тренировка направих малко стречинг, за да може мускулите малко да се поотпуснат, защото се бяха напомпили адски много краката. Хубаво е след всяка една тренировка да правим стречинг, за да може да отпуснем леко мускулатурата. Така, хора, това беше тренировката за крака. Както видяхте, 20 серии клек, 20 серии римска тяга за задно бедро и накрая 5 супер серии за прасец. Тренировката наистина беше убийствена, може и вие да направите. Виждате супер простички неща, като клек, римска тяга и прасец, но наистина пръска. Понеже видяхте, че има и други хора на площадката, не ми беше удобно да снимам. Както и да е, не забравяйте да ми ударите по един лайк, да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили, за да може всеки път да гледате интересни тренировки и интересни видеа. И съответно тренировките може и вие да ги приложите, защото знаете, че в този канал показвам неща, които работят и които съответно имат полза, а не като повечето само някакви неща, които сме чели в интернет и дори да не ги прилагаме в действителност. Бързам да се прибирам, защото вече е хладничко и съответно да си взема едно духче. Чао, до нови срещи, ще се видим само след няколко дни.